Здравейте! Вие сте с мен Десислава Каранова и с Code Fashion TV. Днес София ще се превърне в център за новостите в бюти естетиката на Балканите. Намираме се на международната бюти конференция, организирана от Българската асоциация на медицинските козметици. Останете с нас, за да научите повече. Мен е Тиана Пресолска, председател на Организация на медицинските козметици и организатор на събитието. Здравейте, разкажете ни малко повече за събитието и по-скоро каква е основната цел на това събитие. Здравейте, за мен е огромна чест днес за първи път да се проведе първата международна бюти конференция, която с Асоциация на медицинските козметици организираме от 2 години. Това събитие, идеята за него се зароди отдавна по пример на световните форуми, където специалисти на най-високо ниво в цял свят обменят опит, споделят знанията си и всъщност колегите, най-често се случва това в лекарските среди, наистина поддържат ниво и са в час с тенденциите. Затова ние като Асоциация на медицинския козметик, една нова специалност, която съвсем скоро, реално 10 години има в България, от миналата година имаме и професия медицински козметик. За нас беше важно да покажем, че ние като медицински специалисти не искаме да сме информирани, да сме в крак с времето и да знаем новостите в бранша. Защото това е специалност, която се развива изключително бързо. И точно по този пример на форматите, както са ИМКАС, Монако, Париж, където професионалисти от цял свят пътуват, за да бъдат, ние решихме да направим международна бюти конференция, която да бъде един балкански форум, на който специалисти от България и държавите съседки да могат наистина да чуят лектори на водещи позиции, професори, преподаватели в университети в цяла Европа и да може наистина да бъдем не само информирани, но да може да бъдем професионалистите, които българския клиент заслужава, защото това, здравето е изключително важно. Красотата не е просто суета и медицинския козметик на първо място се грижи за здравето, за превенцията и за това ние трябва да бъдем информирани и в крак с новостите. Казахте, че ще има различни лектори от различни страни. Кои бяха критериите, именно по които подбрахте точно тези лектори и точно темите, които ще се коментират днес? Темите бяха специално избрани с помощи на нашите членове на асоциацията, за да може да обхванем всички неща, които вълнуват бранша. От естетика, антиейджинг, отслабване, целулит, технологии, най-съвремени апарати и машини с различни насочености за грижа за лице и тяло. До втория ден изцяло сме управление, маркетинг, менеджмент, консултант, който помогне как да развиваме практиките си и как да управляваме бизнеса. Всъщност, наистина, темите са полезни за всички в сферата и ние искаме да обединим бранша, за да може съзнания да се развиваме и да се движим напред. Да, тук е момента да кажем, че цялото събитие е 2 поредни дни, в които се е с изцяло запълнен график с лекции от различно естество. А кое е нещото, което прави това събитие различно от всички останали бюти събития? Това събитие за първи път се случва такъв научен форум за козметици. Наистина първия ден до 7 часа вечерта сме плътно в лекции, много натоварена, интензивна обучителна програма. Вечерта, разбира се, ще разпуснем, имаме коктейл, благотворителен и гала вечеря. А на следващия ден, утре пък цял ден ще бъде менеджмент маркетинг. 2 дни, изключително отдадени на развитието на бизнеса, на изграждането на контакти, защото
тук при нас са дошли лидери от цяла Европа и те ще споделят опита си. Намерихме професори, доктори, които искат да споделят и които са наистина много широко скроени. Тях не ги притеснява това, че аудиторията не е само лекари, че има козметици, че има терапевти, че има медицински козметици. И те знаят, че ние сме важна част от това да изградим един партниращ си бизнес, защото клиента първо, преди да стане техен пациент, той е наш клиент. И в една добра комуникация, една синергия между целият бранш, от козметика, медицински козметик, дерматолога, хирурга и вече съответния лекар, само тогава може да предоставим качествена услуга и наистина клиента да е на първо място. И не на последно място, няма как да не ви попитам като председател на медицинските козметици. Говорихме си като една нова позиция, която е в България, като една нова професия, която е в България през последните няколко години. Бихте ли описали с няколко думи именно каква е целта и какво точно правят медицинските козметици? Да, много хора не знаят изобщо, че съществува такава професия. Всъщност, медицинския козметик е висше образование, което се учи бакалавърска степен 3 години в медицинските колежи в цяла България. Има и магистърска степен след допълнителни 2 години. Ние реално сме медицински специалисти. Това не е просто занаят, който изкарваш на курс или открадваш с гледане. Това наистина е много учене, много сериозна материя, защото засяга физиология, биология, анатомия, дерматология, фармакология. Изключително всеобхватни неща, които касаят нашата работа. И всъщност идеята е това да бъде една професия, да стане разпознаваема, да стане тя много ценна и много търсена, но просто е нова в България и набира голяма популярност. Все повече университети откриват такава специалност и вярваме, че това е една от професиите на бъдещето.